здравейте! Вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Първият ни гост днес е Ирена Анастасова, заместник председател на БСП и секретар на парламентарната група на БСП за България. Здравейте! Здравейте! Идвате направо от пленарната зала, където видяхме прекъсване на Народното събрание. Зрителите ни имаха възможност цял ден днес да ви наблюдават какво става, какъв е този тон и напрежение в един от последните дни на живот на този парламент. Ами, може би, защото се усеща, че са последните дни. Не, че някой е таил особени надежди. Предизвестено ли беше? Предизвестено. А днес специално проблемът се създаде от факта, че на председателски съвет беше решено една от точките дневния ред да бъде нашето предложение за промяна в закона, в Кодекса за социално осигуряване, т.е. дългогодишното ни предложение за преизчисляване на пенсиите. И то мина на първо четене, беше прието от всички, всички гласуваха. Част от ГЕРБ се въздържаха, но не гласуваха нито против, нито за. Но част от тях подкрепиха с 127 гласа. След което, както е практиката в поне досегашната практика в Народното събрание, би следвало да мине на второ четене, когато няма направени заявки, че ще има предложение между първо и второ четене. Такива нямаше. И госпожа Нинова предложи да мине на второ четене. Това Народно събрание, освен с изборния кодекс, да остане в историята и с един закон, който е реално в помощ на възрастните хора. Ама това срещу БСП ли е насочено? Ами, ще ви кажа, значи, срещу второто, против второ четене, бяха всички, освен БСП и Изправи се, мутри вън. Всички останали, ГЕРБ, ДПС и Има такъв народ, гласуваха и по-скоро не гласуваха. Всъщност, те направиха скандала, отказвайки да се стигне... Ами защо? Защо според вас? Защото... Първо, няма друг начин, друго обяснение няма. Просто те са гласували лицемерно на първо гласуване, гласували са за този проектозакон, с ясното съзнание, че този парламент има още един работен ден живот, петъка, и няма как този закон да мине на второ четене. Знаете ли, да, е като прибавите и това, което казвате, че се приемат едни анкетни комисии, които изобщо те няма да имат живот. Точно първо нещо. Заседавате, текстове се приемат на първо четене, без изобщо да има перспективата и изобщо да бъдат приети. И остава едно усещане за една надпревара на всички парламентарно представени партии, всеки да си внася нещо, което обаче като че ли на него го устройва. Аз за другите парламентарни партии не мога да отговарям, но отговарям за БСП. БСП е внесла 6 законопроекта, които внася с началото на всяко народно събрание и на всяка парламентарна сесия. Това са наши закони, които ние последователно отстояваме. Обаче те не получават подкрепа от другите. Защо според вас? Не се ли оказахте в изолация? Не се ли оказахте, как да кажа, пришити към ГЕРБ и ДПС? Ами няма как да ни пришият към ГЕРБ и ДПС, особено след днешното гласуване. Защо да сме пришити? Нито един от законите, които са внесли, изключвам няколко законопроекта на Майя Манолова, нито една от останалите парламентарни групи е внесла какъвто и да било социален закон. А няма как ние да не отстояваме приоритетите си, които отстояваме години наред. Това са нашите приоритети. Младите семейства и възрастните хора. Добре. Актуализация на бюджета, тогава, например. Тогава защо върнахте мандата? Днес го получихте и веднага го върнахте от президента. Защо? Не искате властта или не можете да понесете тази отговорност в този момент? Ами нека да ви отговоря така. Защото не искаме властта на всяка цена. И ще се поясня. Нали никой не живееше с илюзията, че след като всички парламентарни групи вкупом, с изключение на даже не виждам изключения, казаха, че няма да подкрепят отначало партиите на статуквото, след това ги конкретизираха, след това казаха БСП, включително госпожа Манолова, никой не искаше и да включително с Христо вас. Иванов и така нататък. Как в тази ситуация да направим кабинет? Значи, щеше да е протакане, мутаене, щяхме да бъдем обвинени, че печелим време, незнайно за какво. След това ние смятаме, че колкото по-бързо върнем мандата, толкова по-бързо ще има сформирано служебно правителство и всъщност президента Радев ще определи служебното правителство с надеждата наистина да се постигне ревизия на досегашното управление. Ама да не би това всъщност да ви е била целта, защото днес чухме как президента Радев ще иска ваши хора за този служебен кабинет. Да не би да е имало нещо предварително, ами, да сте знаели. Вижте, заради това
Така, с лекота върнахте мандата, не. Без опит дори да говорите с някого. Не. Аз мисля, че скоро ще се разбере, ще се види, че в служебния кабинет има не хора, не само хора свързани с БСП, но и хора свързани с други партии. Няма как да намериш... Ще се те? Има ли вече добри... имена, знаете ли? Аз знам само това, което изтече в медиите. Тоест, вие не знаете кои ще са вашите хора, поискани от президента? Не, не знаете. Не знаем. Но със сигурност това, ще дадете. Но това, което изчете по медиите, и днес разговора беше такъв, че да, ние не възразяваме, но тези имена трябва да минат през заседание на Национален съвет, защото такъв е устава на партия. Това обаче добре ли е за БСП от чисто политическа гледна точка? Дали пък едно такова обвързване не е някакъв капан за БСП? Особено в навечерието на президентските избори. Ние сме издигнали кандидатурата на президента Радев и сме го подкрепили в първия мандат. Националният съвет има решение да бъде подкрепен и за втория мандат. Аз не виждам какво лошо може да допринесе такова обвързване. Просто нещата, картите трябва да са на масата и нещата трябва да са откровени, честни и ясни. Той търси експерти, тези експерти ще работят 2 месеца, ако могат да свършат добра работа, най-добре за страната. Добре, обаче предстоят избори най-вероятно на 11 юли, да, по новия изборен кодекс. Тези промени, които сега приехте, ще гарантират ли, че утре няма някой да дойде да каже, ние спорваме вот? Гарантират ли честността на вота? Мисля, че гарантират честността на вота. Има известни противоречия, но си мисля, че Централната избирателна комисия ще се справи с задачата. Единствено се притесняваме за доставката на машини в секциите в чужбина. Но се надявам и там да се справи Централната избирателна комисия. Как точно ЦИК ще се справи, след като тя още не е конституирана? Кой тя ще много е бързо ще бъде конституирана, доколкото разбрах днес от срещата при президента. В един и същи ден ще има служебно правителство и ЦИК. Кой ще е председателя? Ами от днешните заседания, колегите, които са били на консултациите при президента, казаха, че има една единствена кандидатура на Красимир Ципов от ГЕРБ. А защо е една единствена? Вие защо не предложихте? Ние разсъждавахме върху този въпрос, но не считаме, че третата политическа сила в изборите трябва да излъчи председател. Затова изпълнителното бюро на партията реши, че ние ще предложим заместник-председател. Тоест, вие приемате това, че първата парламентарна или сила втората, излъчва? Или втората, а втората защо не излъчи? Нали, в публичното пространство се тиражираше именно една дама, която днес се оказа, че има такъв народ, не излъчват председател. Защо? Вие имате ли отговор на този въпрос? Ами, ние имаме притеснения. Какви? Притеснения, например, от това, че тази парламентарна, тази партия, която е с втората по големина парламентарна група, хората гласуваха за нея и избраха депутатите им в парламента след заявки, че трябва да има честни и прозрачни избори. Най-логичното би било представител на партията има такъв народ да оглави Централната избирателна комисия. И честно да ви кажа, ние мислихме, че така ще се случи. Защо казвате, че, как да кажа, вашата ЦИК ще е по-добра от тяхната ЦИК? Ами, защото ние сме... били свидетели в годините и особено в последните 1-2 избора, как много наши сигнали до Централната избирателна комисия или не се разглеждаха, или се решаваха съвсем половинчато, или се отлагаха във времето, когато вече беше безмислено. А в тази досегашна Централна избирателна комисия мнозинство имаше ГЕРБ. Затова си мислим, че всяка една нова Централна избирателна комисия ще се справи по-добре с изборите, поне от гледна точка на тяхната честност и прозрачност. Последен въпрос, финал на нашия разговор. Евентуално избори на 11 юли, още не сме го чули това окончателно, да. Най-вероятно ще се тогава. Дали за БСП обаче този вот няма да се окаже, как да кажа, още по-голям проблем, дори да запазите третото място? О, не мисля, че ще е така. Аз мисля, че ще увеличим нашия резултат. Най-малкото поради факта, че нашите избиратели, една част от тях знаете, че са възрастни хора. По-възрастните хора наистина не излязаха заради епидемията. А сега с машините това няма ли да е проблем за тях? И искам да ви кажа, че навсякъде, където бях, поне с очите си видях, имаше на много места, на които възрастните хора гласуваха с машини, а останалите не. Добре. Така че това поколение, за което говоря, се справя с всички задачи. Ще се справи и с тази. Благодаря ви много, Ирена Анастасова, БСП. Благодаря. Останете с нас. Вижте как продължаваме.
След шпионския скандал ще останем ли без руски туристи? Коментар на бившия заместник външен министър Милен Керемикчиев. И още, пътуване във времето с новия сериал на БНТ Порталът. В студиото актьорът Георги Златарев. Милен Керемикчиев, бивш заместник външен министър, следващият ни гост. Здравейте! Здравейте, благодаря за поканата. Сега, как да обобщиме това, на което сме свидетели през последните дни и седмици? Изгонени шпиони и дипломати, взривени складове с боеприпаси, Запада срещу Русия. Това е страхотен сюжет за шпионски филм. Обаче, какво ще излезе от всичко това на практика? Лошото е, че този филм се разиграва с сцена и България, освен другите съседни нам държави. За съжаление, конфронтацията, която започна след влизането на президента Байден в Белия дом и това наистина много яростно говорене срещу Русия, премина граница даже на добри дипломатически тон. Ако си спомняте, президента Байден беше първият американски президент, който използва думата убиец за президента Путин. Никой до сега не го беше позволил това. Кажем, да е кимна, нали? Казвам, да бъдем по-коректни. Да, но въпреки това, такъв тон всъщност беше заложен от първият ден на президента Байден. За съжаление, тази конфронтация всъщност ще се развива на територията на Европа, на Европейския съюз, на страните членки на НАТО в Европа. И България, като източното крило и на двата алианса, ще бъде внесена в една от горещите допирни точки с интересите на Русия. Така че все повече ще виждаме такива конфронтиращи се съобщения в медиите. Ще има и други изгонени дипломати, ще има и други проблематични конфликтни точки. Така че студената война навлиза в наистина един позабравен сюжет, който по-възрастните като мен го помним. Добре, а България ясно ли е дефинирала къде е между изтока и запада? Или позицията ще ни е или-или? Нали, чухме и премиера преди няколко дни, който каза, не ви искаме шпионите, но ви искаме туристите. Съжаление, вече няма да може да бъдем добре с всички, както се опитваше предишното правителство и премиера Борисов да лавира. Няма как при тази наистина много рязка изобщата се ситуация между Запада и Русия най-вече, да не говорим за Китай, България да бъде приятел с всички. Не може да бъдем приятел с Ердоган, при положение, че виждаме какви отношения има с Европейския съюз. Не може да бъдем приятели с Русия в момент, в който ние сме поели преди още 15 години много ясния път на евротурско партньорство и членство. Така че вече трябва да вземем страна. И въз основа на това, разбира се, ще има и последствия. Нормално е да има последствия към България. Ето, исках да ви попитам. Да, всичко това идва на някаква цена. Но вече няма възможност България да се опитва да бъде моста или посредника между страни, които в момента са в много изострена ситуация. Добре, понеже заговорихме за цената. Каква ще е цената, която България би платила? Вече сме в списъка на вражеските настроени срещу Русия. Този отлив на руски туристи, който беше споменат, всъщност е един от най-сериозните удари, които България би понесла веднага от тази наша позиция. За съжаление, Русия разиграва тази карта много често. Ако си спомняте само при свалянето на турският изтребител при няколко години, Русия използва същия метод. Бяха забранени чартерни полети, бяха затворени туроператорски агенции. Близо 2 милиона руснаци не успяха да почиват в Турция. По този начин турската економика понесе доста сериозен удар. В България се използва същият метод. Дали в зимата се спира гъста, когато е най-необходима, помним 2009 година. Дали лято се спират туристите. Като отворим цифрите и видим, че около 330 хиляди руски граждани имат недвижими имоти в България. Това е, представете си, един град като Варна или Бургас, извинявайте, Пловдив или Варна. Всъщност, може да си представим за каква сериозен удар всъщност има върху нас и конкретните ни интереси. Но Путин по този начин не удря само България, той удря и своите граждани. Тези собственици на недвижими имоти не могат да ги посетят, не могат да ги продадат, не могат да оперират с тях, да ги отдават под наем. Така че, всъщност, наранявайки, опитвайки се да нарани нашите двустранни икономически отношения, той наранява и собствените си граждани по този начин. Добре, вие познавате отлично езика на дипломацията. Тези гонения на дипломати като инструмент, разбира се, който е приет безспорно, обаче имат ли ефект? Адекватни ли са? Създаването на списъци забранителни, ответни е отговор.
Гонето на дипломати не означава намаляване на мисията, което между другото беше направено от Чешката република като конкретна мярка спрямо действията на Русия. При изгонването на един дипломат, разбира се, неговото място бива заемано от друг. Просто ние заместваме един дипломат с друг, но бройката на посолския личен състав остава един и същ. Ако, разбира се, се премине вече това, което правят Съединените щати и Русия, закриване на дипломатически мисии, изгонване на голям брой дипломати и намаляване на броя на дипломатическите представителства, това в крайна сметка е лошо за двустранните отношения, защото в крайна сметка дипломати са тези, които пренасят съобщенията от една и друга държава. Колкото по-малко дипломати има една мисия, толкова по-труден е диалога между държавите. Може би точно това е съобщението, на което изпращат Съединените щати към Русия. Да, ние не желаем да водим разговори с вас на дипломатическа основа, тъй като по голяма част от вашите дипломати всъщност не шпионират. Добре, хайде да видим по какво е съобщението, което Европа изпраща към Москва. Нали? И кога и кое съобщение всъщност да гледаме? Когато искат да правят бизнеса с Москва, видяхме и си спомняме какво се случи, когато отиде там, как да кажа, така наречения външен министър на Европа Жозеп Борел. Или сега, когато връщаме дипломати и с Чехия действаме в една посока, кога Европа всъщност дава и истинското съобщение? И какво казва на Москва? Никога в последните години, защото има различни държави членки, имат различно отношение спрямо Русия. Ако да кажем Унгария като държава, която смята за приятелска към Русия, има един вид отношение. Тя е държавата, която прие руската ваксина за употреба на населението. Чехия се отказа преди два дни обаче от Спутник. Да, отново политически, разбира се, причини. От друга страна на полюса са, да кажем, балтийските държави и Полша, които са за още по-крайни мерки и за спиране на Северен поток 2, разбира се, и натиска върху Германия. Така че разнопосочните интереси в страните членки дават разнопосочни сигнали. И това не е само към Русия. Виждате Дивангейт скандала в Турция. Само да отбележа, че това не излезе в медиите. Март месец Китай изгони също европейски дипломати и бизнесмени за това, че имаше декларация за уйгурите в Китай и техното преследване от китайските власти. Така че, но това не излезе, както се видя, на дневен ред. Така че вижда се едно доста сериозно изостряне на отношенията изток-запад. И то не е само Русия. Вижда се, че и другите държави, които имат автократни режими, все повече ще имат проблеми с либералния свят, което е Европа и Съединените щати. Но отново повтарям, основната сцена на тази конфронтация ще бъде Европа. Тоест, когато големите дрънчат оръжие, да не казвам чак такава голяма дума, но такава е приказката, на територията на Европа, ще стане ли горещо в Черно море? То в момента е горещо. Както знаете, провежда се много голямо мащабно учение на НАТО на 28 000 военнослужащи от 22 държави. От тях половината ще бъдат дислоцирани в България, 13 000. Координационният център в Варна на военноморските операции НАТО играе много важна роля. До нас Румъния увеличава капацитет на своята военновъздушна база на много високо ниво. Това число и вече и дронове има там бойни. Така че Русия, разбира се, отговаря адекватно, премествайки флот от северните си региони в Черно море. Черно море, за съжаление, няма да бъде скоро море за плътноходки, както имаше наистина такова желание на премиера Борисов. По-скоро ще бъде наистина препълнен с въоръжени плавателни съдове. И, за съжаление, отново казвам, България, по възоснова на изострянето и преместването на конфликта в Северно Черно море, ще бъде все по-често контакт на гореща точка с руските интереси в региона. Добре, финално изречение. Каква трябва да бъде позицията наистина? България и за какво трябва да се стремим? Твърда и ясна. Ние сме поели по този път. Отново казвам, времето за приятелство с всички няма вече да се случи. България взема позиция като страна член на НАТО и на Европейския съюз. Твърда и, разбира се, ще понесе икономическите последствия от това, но ще търси възможност за нови пазари, нови възможности за възстановяване на икономическите отношения. В момента студената война е на такъв етап, че правенето на бизнес е почти невъзможно при толкова дрънкано оръжие, както вие казахте. Милен Киримичев, благодаря ви за този бърз анализ, който направихте за нашите зрители. Останете с нас и след рекламите, защото ще минем през портала на времето с един особено талантлив актьор Георги Златарев.
Следващият гост е Георги Золотарев, актьор от трупата на театър Възраждане. В новия сериал на БНТ Портала Георги Золотарев е част от естрадната бухема от 1979 година. Добър ден! Добър ден! Първи епизод още нямаше тази бухема театралната. Тази в очакване сме. Да, абсолютно. Ние ще се появим в последствие. Така, сега публиката видя вече първия епизод. От тук нататък филма започва да живее собствен живот. Както се казва, каквото сте направили, това е. То на филмите това има хубавото и страшното. И страшното. И много страшното. Сега, вече нямаш контрол. Кой е двигателя на сюжета и на този филм? Какво имам предвид? Историческото време, което всеки един от нас още помни. То не е толкова далече, на който се развива сюжета. Имаме спомени. Едни може би да подходят с някаква носталгия и романтика, други с далеч по-негативни усещания. Това ли е единия двигател? Или криминалния сюжет с убийствата? Или нещо друго? Ами, лично според мен, са хората. Не е толкова... На мен това, което много ми хареса първия път, когато прочетох сценария, е, че е доста некомплексирано написан. Нито с крайно негативно, нито с крайно позитивно. Без комплекси от историята и миналото. Да, защото много често хората... има хора, които са били агенти, други, които не са били, но имат по някакъв начин отношение. Моето семейство също има малко негативно отношение към този период. Но в сценария и във филма няма. Времето е било такова. Да, хората са се страхували да говорят. Да, наистина, в много отношение. Никой не го съди. Героя попада там и там има едни отношения. Добри хора, лоши хора, всякакви хора, горе-долу както навсякъде и винаги. Добре, обаче там има и още нещо. Историята за... тази, как да кажа, това архетипно желание да си господар на съдбата и да я променяш, ти да и диктуваш. Възмездието. Възможно ли е? Само да кажем на зрителите, които може би не са запознати или са изпуснали първата част, става въпрос, че главният герой успява да се върне в времето за желанието да промени съдбата и да, как да кажа, да предотврати, може би, смъртта на баща си. До тук. Да. Ние винаги си мислим, че бихме могли да променим нещо. Лично аз съм от вярващите хора, които си мислят, че нещата се случват така, както трябва да се случват. Не сме господари на съдбата си? Мисля, че имаме избор. Вярвам, че имаме избор. И той зависи от нас. Но отмъщението и това, което ние наричаме възмездие, аз не мисля, че е пътя. Мисля, че той води към тъмната страна на силата. Вчера беше денят на междузвездни войни в тая връзка. Така че беше... там императора казваше, дави, нападни ме, убий ме и ти ще си преминал към тъмната страна. Така че отмъщението е много-много лош път. Търсенето на възмездие. Кой преценява кое е възмездие? Отмъщението е да се почувствам аз по-добре. Възмездието е да има хармония. А отмъщението не води към хармония. То просто ме кара за момент да се почувствам по-добре. И след това да съм празен. Така че... Ако обаче някой наистина от 79-та година дойде в 2021-а, как ще се почувства? Ами аз напоследък често си мисля това, особено като чувам разни хора, които мрънкат за разни неща, които се случват из България. И съм си мислял, изобщо ако бяхме казали на някой 79-та, който дойде сега, ние сме член на Европейския съюз, член сме на НАТО, и всеки момент очакваме да станем част от клуба на най-богатите държави, влизайки в еврозоната, този човек не би казал, колко е хубаво. Абсолютно не би повярвал. Не мисля, че някой 79-та година би повярвал в това. Би припаднал на магазините, би припаднал при първата будка за вестници, в която има повече и по-разнообразни неща, отколкото в горе-долу в цяла София. Имаше тогава, аз бях на 78-79-та, но си имам много ясен спомен. Така че разликите са несравними. Не би повярвал, че е възможно да излезем и да наречем който и да било политик, както и да било. Което за тогава би било абсурд. Тази атмосфера, която беше обаче зад
зад снимачената площадка по някакъв начин? Връщаше ли наистина, казахте, че от детството са главно спомените, разбира се. Да. Да. Връщаш ли по някакъв начин и някакви лични такива спомени? Разбира се. И играйки във времето тогава, нещо от личната биография, от първо лице, вкарвахте ли вие актьорите? Разбира се. Ние сега ще видим едни снимки, правени от мен. Да, аз, понеже моята роля беше по-мъничка. На колегите, докато са играли. Докато играеха, тъй като аз много... Какво беше? Аз много исках да участвам в този сериал. Страшно харесвам Илиян Джевелеков, още от предишните му филми, от режисьора на сериала. Да. Още от Love.net, везде същия, фантастични филми и много-много исках да съм част от това. Ето това са снимките, които са направени, да, зад кулисите, както да кажем. Абсолютно. И за това, и тъй като имах време, си занесох фотоапарата и понеже актьорите сме нахални... Какво видя фотоапарата? Апарата е много особено нещо. Аз имам взаимоотношения с него, защото мен много лесно човек може да ме излъже, докато фотоапарата никога. Аз мога да повярвам, че някой е добър, лош, симпатичен, какво ли не. Докато апарата вижда това, което е пред него, и понеже снима с бързи скорости, една 200 на 500 от секундата, хваща неща и съм забелязал, че апарата никога не лъже. Какъв добър човек, пък апарата колко зъл го е хванал да изглежда, обикновено, за съжаление, апарата е прав. И аз много му вярвам. Почти като на котките. И те уви не лъжат. Сега, само преди няколко дни, освен, нали, че този проект активно сте имали участие вътре, само преди няколко дни имахте и премиера в театър Възраждане. Да. Нощта на игуаната на Тенеси Уилямс. Сега, мнозина от нашите зрители вероятно веднага ще направят препратка с филмовата версия, която взе Оскар, с Ричард Бъртън и Ава Гарнер. Както и преди 20... Между другото, вчера се навърших от както ни напусна Чочо Поп Йорданов. Предишния път, когато се игра Нощта на игуаната преди 20 години... Точно това щях да попитам. Игра Чочо. Ли преди 20 години? Абсолютно, да. Даже повече от... Как мина премиерата? Как се прие? Ами много добре. Да, поне снимки, аз така си мисля. Видяха ги нашите зрители. На пиесата е една от... смята, че е една от последната от групата гениални пиеси на Тенеси Уилямс. В нашия уютен театър Елена Иванова, сценографа, направи фантастична работа. Невероятна. Весела Василева, режисьора, ни караше всичко да е максимално естествено. Просто да не говорим силно, да говорим... Просто хората да се почувстват като част. Кога можем да я гледаме? На 23 май е следващата. Всеки момент ще излезе и програмата за юни. Ние сме от работните пчелички, които играят и юли. Така, вие че... играхте и по време и на пандемията, онлайн излъчвахте вашата трупа. Абсолютно играхме, така, да, че... ние не си играем. Финал на разговора. Ще взема една мисъл на Тенеси Уилямс, който казва: да бъдеш артист, да бъдеш революционер. Коя е вашата революция? Според мен единствената, която има смисъл, е тази да се преизправим и да се преборим със себе си, със своите недостатъци, да си ги признаем. Много по-лесно е да се изправя срещу политиците. Да видя своите недостатъци и да имам силата да се изправя и да си ги призная. И ако мога да направя революция, да обърна нещата, по-хубаво от това няма. Георги Златарев, актьор, благодаря ви много. Така се разделяме. Утре, 6 май, денят на храбростта и празник на българската армия. Затова ще се видим на 7. Довиждане!